наблюдение, именно образованието, това, което прави разликата в много от случаи. Сега предстои да изпълним едно парче, което е страшно красиво и също толкова сложно. Така че обърнете внимание на тези двама чудесни млади хора до мен. А парчето ще го познаете. Алек, в случай, ако ти трябва да си го вземи, ама затвори си. Не, аз мога да ти го свича, няма проблем. Тук от себе няма да се съдиш. Ти от цяла живи. There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stars are closed, she can get what she came for. On the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. In the tree by the brook, there's a songbird who sings. Sometimes all what I don't misleading. There's a feeling I get when I look to the west, and my spirit is crying for me. In my thoughts I have seen bring the smoke to the trees, and the voices of those who stand looking. Whispered it soon, if we all call it you, then the Bible will lead us to reason, and the new day will dawn for all those who stand on, and the forest will echo laughter. In your headroom, the bill it's just a sprinkle for the May Queen. Yes, there's a toolbox you can go by in the long room. There's still time, it's in the road you roll.
Димо Янев. Само така съм се качил в сцената, само да кажа още една почти източна мъдрост. Всеки музикант, който излиза на сцената, се сблъсква с това нещо, което се нарича сценична треска. И тук искам да дам една рецепта. Значи зимът е много чесън. Не, сериозно. Истина е, че като излезе музиканта на сцената е безнадежно сам. Дори са петима, какво от това, като отпред са 500, 5000, 50 000, винаги много повече. Това, което на мен много ми е помагало, това е да разбрах в един момент, че да си музикант, да излезеш музикалния си инструмент и да станеш с микрофона. И около тебе е една страхотна саунд уредба. Това е най-близкото, което в нашия реален свят може да се доближи до Супер Пауърс. Супермен, Спайдермен, всички там мен. И така, че който излиза на сцената, излиза така, защото това в крайна сметка е магия. Хората, които създавали, дали ще е класическа музика и рок музика, това е нещо божествено и много красиво. И тогава няма сценична треска, просто изчезва.